Здравейте хора, аз съм MXBG и днес ще снимам... Аз съм MXBG и това е... Ферари. Това... Да, една игра. На PlayStation, ако се мъчите да инсталирате на телефон, не можете. На PlayStation. Този какво говори? Хората знаят английски и аз знам английски. Трябва да сте на линията. Когато линията стане червена, трябва да намалите скоростта. Ето. Перфектно. За да не отлетите във въздуха. Както сега. Един път забързах и се ударих в една стена и колата ми почти гръмна. Тя не може да гръмне, но отпред капакът ти така се махна и беше малко гадичко. Черна, отпред беше черна, затова... Да. И ако не знаете как се гледа отпред колата, това е с триъгълник. И край с колата. Нека да не я отгледнем отпред. Ореле, той Много съм бавен. Аз съм с старомоден телевизор, защото другия е много нов и затова да не го използвам. Не ще го използвам само за филми и за други цели. Да. Новините. 2 лапа. Това май ще бъде 2 минути. Да. Съмнявам. Трябва да съм бърз! От без рекорди. Брейк, що не го каза преди година? Но съм зле. Така, няма червено, без спиране. Кой си гледа работата? Твоята работа е само да казваш, а не да бърбориш. Не говорите.